От 2000-та година съм създала тази градинка и все ходят тук, ходят там да се молят, да се полива, въртат телефони, GSM-и. Кога дойдат, кога не дойдат. Както виждате, колко е сухо. А всяко едно цветенце иска водичка. Те са нежни цветя. Тук има цветя за всеки сезон. От пролетта, като почна да съвтат, тук ни бяли, кукичета, мизухарчета, нарциси, лалета, шибой, без всякакви цветя. Ема толкова няма към 100 вида цветя, има сигурно. Много наболял проблема за водичката. Без вода нищо, всяко живо същество иска водичка. И моля, ходих тук да моля, ходих там да моля, никой не ми обръща внимание. Идват. При кмета съм ходила, Здравко Димитров, преди време. Той казваше, ще пуснем помпата. И щяли да направят май месец. Ма кой май месец ще става? Нищо не стана. Ето сега при кметицата Десислава Желяскова. И тя, жената, аз не съм разговаряла с нея, лично моята съседка, където и тя гледа тук градинката. Тя е разговаряла, казала, наредено ли е, казано ли е, не знам, да дойдат да поливат. Обаче те от дъжд на вятър идват и кога дойдат, дошли и водата свършила. Айде бързо да отиват някъде другаде. Те на няколко обекта ходят. То сега или да се свърши една работа как трябва, да знаем, че е свършено. Един път може да е съполено, да е полято хубаво, а не да го напръскаме и да бягаме да отбием номер. Това не е работа. За каквато работа да се върши, трябва да се върши как трябва. Завчера ходих в паркови градини при директора. Търсих го. Той го нямаше главния, при заместника. Почаках, те ми казаха, че не се знае кога ще дойде и аз тогава се обърнах към заместника. И той ми каза, че няма ли цистерни, една цистерна или две или колко там има ли за целия град и те не могли да ни подадат ръка. Викам, ясна е работата, че и от тук никой нищо. Дървета има ли да поливат? Викаме ми тем, що от дърветата съхнат и храстите ми, тези нежни цветя, те по-не могат да издържат от дърветата, от храстите. Искам да поддържам. Така е безвъзмезно, на доброволни начала, но иска се едно мъжко рамо, както казвам, навсякъде. Това е мъжкото рамо, водичка да ни се даде.